Печи в очите. Аз съм в колата. Днеска е понеделник и отиваме на гарата. Сама съм. В смисъл с тати съм, но сама ще пътувам днеска. За София. Дано да не закъсня. Май едва ли ще закъсня. Много ми пече, така че я спирам. Пристигнах. Във влака беше доста добре. Беше такъв само на вагони разделен, не на купета, което ми харесва все повече и повече. Преди не ми харесваше, обаче сега го оценявам. И да, учих. Малко дремнах, защото много ми се доспа от закона за задълженията и договорите. След това писах курсовата и половината сме направила. Още толкова ми остава. Надявам се да успея. И да, и сега се мъкна с багажа към квартирата. Вънка е студено. Не ми харесва. Не знам защо така стана, като беше тръгнал да става вече толкова пролетно и хубаво. Изведнъж студ. Сега да има вятър, да вали, да, ама защо трябва да е такова хладно? Иначе по-друго щях да казвам, нещо щях да казвам сега, ама забравих какво. Ми добре де, айде. Ето ме отново, няколко часа, всъщност към един час по-късно. Отидох до квартирата, ядох, учих малко и сега се преоблякох. И да, ако чувате тропане, това е от токчетата ми, не знам с какъв акъл. Реших, че ще се накондя с високи се токчета. Имам чувство, че ще се убия, докато вървя. Но да, отивам на упражнение. Добро утро от вторник. Много неприятен ден, защото вънка е супер мрачно и гадно. И на мен дори в квартирата ми е студено. То сега е като няма парно, нали, нормално да е по-студено. Но да, няма много време, така че няма да снимам много. Направих си закуска, филийки с мед и орехи. Ето ги. Да, изпекох си ги. И така почвам да ям и трябва да излизам, че имам колоквиум след един час. Само искам да отбележа, че нямах предвид това, когато си пожелах дъждовна пролет. Имах предвид онзи дъжд, където като вали и не ти е студено, да не ме сгази сега е кола. Онзи дъжд, където излезеш по тениска или по потник и къси гащи, почва да вали, мокриш се целия, обаче не ти е студено. Знаете за какво имам, за какво говоря. Вместо това. Защо ми е толкова червен носа? Много интересно. И косата ми е къдрава. Супер. Да, иначе включвам се да кажа просто, че няма обработване. Не мога да обработя. Звъня ми Мишо, звъня ми мама, звъня ми баба. Кво ли не, ядох. Няма просто. Това е положението. Явно утре ще е видеото. Съжалявам за което, но това е положението. То за вас вече е излезнало след много време. Днеска е 23 април. Аз обработвам от 8 април. А пък днеска е вторник. То видеото ще излезе в сряда. Добре, как ти де? Здравейте! Днес е сряда. И не съм сигурна дали изобщо днеска съм снимала нещо. Но сутринта станах. Обработих едно видео и го качих току-що. Това е... как го кръстих? Кръстих го преди един час, но пак забравих как се казваше. Тайни библиотеки в университета. Хубаво е. Много труд ми отне, защото... общото е бая така изпипано от към снимки, от към музика. Трябваше да режа бая неща, да ги поставям. Както и да е. Отне ми бая време, това го направих до към 12 или нещо, качих го. Сега е 2:19 и тренирах току-що, затова съм така задъхана. Ето, оп, ще да се спъна. Сега ще направя един бърз
стречинг, отивам да си взема един душ, после ще си направя салата, ще ям, ще уча и към 6 часа ще излизам с Милена и една нейна приятелка на Витушка. Ако се оправи, ако се развали времето, защото днеска да не повярва човек е някакво слънчево, ако се развали времето, тя ще дойде у нас. Така че да, се ще сме с друг човек, малко социализация. Ето ме, не учих много, но няма нищо. Облякох се, сложих си и лента на главата. Малко странно седи този път, не знам по каква причина. Ма не е зле, не ми е неприятна. И да, ще излизам, ще ходя с Милена и една нейна приятелка на НДК. Също с майна Витушка, не знам. И това е... Стигнах на НДК съм и вървя към Милена, която е в книжарницата. Където е тази книжарница, не знам. Защо времето пак е такова? Вчера нали се беше оправило? Какво се случва? Иначе аз вървя към университета с багажа съм, защото после ще хващам влака директно след това, след лекцията. И... Да, това е. Аз се прибирам, вече съм пред блока, даже сега си отключвам. В Пловдив вече, пътувах с влака, беше добре. Всъщност аз изобщо днеска нещо снимала ли съм? Мисля, че да, но не знам. После Мишо дойде до гарата да ме посрещне и после тати ме докара до тук, до вкъщи. Така че да, качвам се. И после ще видим какво ще правя. Здравейте! Днеска е петък и е към обяд и ние с Рики решихме да излезем, ето го и него, и да отидем на младежкия хълм. Малко да се разтича и да се поразходим. Рики! Айде! Давай! Чакай да махнем каишката. Стой! Рики! Стой! Айде, тръгна! Така, той в момента е изключително объркан. Само се върти тук в кръг. Защото той в принцип не се разхожда без каишка. В момента им чувство, че му е странно, че изобщо е пуснат. Сипах му вода, не ще да пие. И да, обикаля си. Между другото, винаги ли, не мисля, че винаги е бил така младежкия хълм. Малко са го развалили с това посредата някакъв цимент. Не ми харесва. По-добре беше като чист парк. Но да, ето го и Рики. Рики! Не слуша много, ама не ми е, не се притеснявам да се разхожда така. Да, ето го. Той е объркан. Къде се намира? Ново място. Преди тук имаше супер много кучета. Идваха много. Ей, там тичаха. Но сега няма, може би защото е делничен ден на обяд. Но Рики е единствено кученце, няма с кой да си играе. Той като цяло и не обича да гони клончета, пръчки, топки, изобщо не е по тези работи. И сега съм малко, като вече установи къде се намира. Какво бе? Рико? След малко като разбере на какво място е и ще легне просто някъде. Ще се плосне и това означава, че се е изморил и че иска да си ходим. Къде отиде? Ето го. Аз казах ли ви? Той пък стана. Так му се беше плоснал. Ето го. Ето това е. Ама му боцка най-вероятно. И затова става. Няма да се разходим на едно там. Виж колко е хубаво зелено дървета. Не ще. Той иска или вътре в ресторанта, или легнал на сянка. Как мога да го накарам да живне? Ето така, лакомство. Айде, виж какво ще ти дам. Айде. Чакай да потичам. Бързо. Айде, Рики, тук. Тук, виж. Ела, Рики. Къде е? Айде, тук, Рики, тук, айде.
това е. Айде. Виж. Айде. Давай. Къде? Да. Ма ти си бил умен, бе. Ти си бил умен. Ти за лакомство всичко правиш. Опа. Рики! Птичките ли? Стой! Стой! Стой, че там вече има коли. Айде наобратно! А ти какво зараз тича тука? Стой! Браво, бе! Браво, момиче, ти си бил много послушен! Ела на тук, насам, ела! А, така, браво! Айде! Хайде насам, давай, тичай! Кой там? Кой там, бързо? Кой там? Той е цара на животните. Ето, така се чувства в момента. Седи и наблюдава птички. Да, иначе много приятно. Въпреки, че няма никакви кученца и малко тъпо, защото аз очаквах да има и малко да си поиграе, защото неговия социален живот е по-зле от моя. И... Плосна се. Но да, няма кученца, но поне не е такъв... скапан. И много слуша. Браво на момчето. Браво, Рики. Много слушаш ти. Много си послушен. Ето ме и мен. Навънка съм отново. Вече е към 5:30. И аз ще ходя да се видя с Ели, защото си е в България. И с Юлето. И после двете с Ели ще се видим и с Ивето. Ивето, Елето, Юлето. Като някакви... Как се казват? Супер ненас. Добре ден, се тая. Сега ще карам, така че до после. Дърварката. Боже господи. Що се кривиш цялото тяло или то така трябва? Не знам, аз не съм чука. Много трудно. Направи си, виж, на фермата ги учат от ляво, от дясно. Така е, така, потъгъл. Не, потъгъл трябва, за да можеш да направиш клин. Така, и сега обратно. А, е, така са правило. Някой, ти, защото имаш 20. Не, това е като кълвач, бе. Гледай, това на сега. Ми, те кълвачите са добри. Ей! Нищо, че беше разцепено. Важното е, че аз го учих. Да, между другото, лучи точно цепката. Добре, айде, че ми омръзна. Чакай. Да. И добре, пробай тогава там да се научиш. Браво. Изключвам те. Защото ако си сама, кой ще държи инструментите, принцесо? Ако удари по главата. Много ме е страх. Здрасти. Чакай, някак си много си ми на решетка. Чакай да се опитам да те снимам някак си, ей така. Така някак си по-добре. Трябва опора. Е така, ай са. Е да, аз не нищо не виждам вече. Дай. С резки движения. Така. Нищо не виждам. Ще си красива. Е, нищо не мога да те снимам, защото е скучно. Е така, добре. За зрителите. Мале, ако ме удари. Няма, бе. Сигурен ли си? Ама дръж се здраво с другата ръка, да не се отрепиш. Хвани с другата и дърпай към те, повече опора ще имаш, вместо да буташ. Така още по-голям шанс да ме удариш. Айде, давай. Давай. Давай с двете ръце. Дърпай. Айде, давай. Айде, бе то. Дай още де, айде, Делиана. Ма тъп те страх ти. Ама айде, дърпай към тебе, бе. Кеко. Искала да играе в игри на волята и в не знам си какво. Това да не е хвърча спирам. Айде, бе. Ай, че ма заболяха ръцете. Те, ще ти върша работата. Айде, бяха.
Обаче юристка абсолютно, що ти върша работата. Айде, ставай. Е, ще стане, дай, дай, смело, смело. Още. Няма да видим кой пирон. Дай. Сега. Сега, да, ай, аз. Трябва да пека и... Не така, бе, човек. Трябва да има опора по дължината на летвата, а? То така по-трудно, бе, Иване. По-трудно, защото иначе мачкаш. Да, то. Това е бак ти трудното. Аз ти казах. Ама така само мачкаш летвата без да правиш нищо. Ти си бил много силен, бе, Иван. Не така, мачкаш летвата, бе, по дължината на летвата. Не, не, аз съм държа. Не можеш. А, малко. О. А, то му пал. Успя ли? Не. Okay. Сега? Ще режа. Издънки. Така. Издънки като мен. А, като теб. Чакай да видя и сега. Я, покажи. Първо, мали, какво но... Какво каза от девет, че това? Какво може да си правиш? Да си връзваш връзките на обувките? А, да си ги отрежеш. Да. Не дей да пробваш така. Сега търсим издънки. Това е издънка ли? Издънките по принцип се наричат тия, които падат долу и са диворяслици. Тези? Да. Това да отрежа. Еми може, да. Чакай, че аз нещо снимах без да искам без теб. Дай да видим се. Много ми е тъжно. Еми тъжно ти е, ама така хаби от енергията на дървото. Защото вся корена трябва да храни тия. И затова се режат, така че да не ти е много тъжно. А защо толкова нага? Така ли каза баща, че чай, че ще отряза главата? Да, снимах. Ето, Боже. Това е. За зрителите, само да кажа, че тази смокиня е съдена лично от Лия, когато беше на... Колко беше? На 2 години. 3, макс. И това си е нейното дърво. И сега вижте го колко е голямо. Ето, показвам. Ето. Е така. Това е... Смокината на Лия. Е, така ли, Ана, мога да се правиш на ферма? Това е издънка, не се маха. И баща ѝ тук я готви за фермата, обаче... Лиана! Чакай малко. Не, бе, човек, трябва да го хванеш под прав лъгъл. Да не ги... Айде сега. А, ма то трябва да е с това нагоре, така ли? Ага. Ама се опрех на опак. Виж, е, ти ги хвани. А, омръзна ти е. А, дай. Чакай. Обратно трябва. Обратно. Не, дай на мен. Дай. Боже, ама не е с гръб към камерата сега, бъдете малко уважителни. Аз сигурно тъпча някакъв гьозан. Джоджан? Там Джоджан? Е, Джордж. Другото име на, на Джоджана е гьозум. Да, но. Аз дори май не учих хора. Ох, Боже мили. А идеята ми беше да дойда тук и да си прочета цялата книга. Която ми останаха 20 страници или там колко, но уви. На кого говориш? На твоите фенове. Е, браво бе. Айде си, че ме ми са жал вече. Я, тук, е, тук виж другата, другото предизвикателство. Айде, цепи там. Не, аз... Так. Не, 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 не. Ля, ама Лиана ще е таков гръбнака. Е, сега като се забие, се удари в гърба. Я, да. Артур. Да. Айде да видим ця. Ужас. Ти въобще нямаш техника. Не. Да. Само тренира. Ето, ей, така много красиво стана. И кучето, и кучето, и огъня, и ти. И жилетката на баба ти, съответно. Нещо още? Тук е този плежа. Не, това сега стига. Това за какво е? Е, това може да не ще дим се. А, не дей, не дей. Не там, Рики. Симба. Какво става? Какво става? Това е котето. Котето? Котето на братовчетка ми. Симба. Не се разбират изобщо с Рики. Затова са в отделни стаи. Мен по принцип много ме е страх от котки. Не знам защо. Просто имам чувство, че са толкова непредвидими, че... Могат във всеки момент, както ти им се гали, както ти се галят, да те ударат или ухапят. Пот. Симба. Я погледни камерата. Дай целувка на камерата. Нека.
Ето го букета, защото ни казаха, че няма върбички. Как се криеш? Няма върбички, можем да вземем цветя от църквата. Така, че... Виждаш ли, човека си е набрал върба? Ето. Той беше в оная църква, бяхме ние. Здравейте, добро утро. Днес е понеделник и аз съм на гарата. Отивам в София. И трябва да уча във влака. И да, много неприятна история. Днес си взех, между другото, първа класа. Да го опитам, защото винаги пътувам в нормалните купета и си викам, чакай да пробвам първа класа. Не излиза, сега съм сама. Не виждам никаква разлика с нормалните, освен, нали, хората, които биха се качили, но да, ще видим това. Иначе аз утре се прибирам. Преди обяд ще тръгна, предполагам. Може и след обяд, не знам, ще видим. Така че съм за по-малко от 24 часа в София. Аз съм в квартирата, но не за дълго, защото тръгвам. Оп, ще си спусна телефона. Да, тръгвам, отивам на колоквиум, отивам на римско право. Всъщност първо на ОТП, после на римско право. И се надявам всичко да мине наред и да видим колко ще имам по римско на колоквиума, защото миналата седмица не ни го върна. Сега стискаме палци за 5 или 6. Приключени колоквиума, мина добре, нищо не очаквано, смисъл, ние знаехме въпросите. Така че, смисъл, не че сме ги знаели, защото нещо сме тършували по другите групи, просто асистентката ни ги прати, тя такава е методиката. И да, всичко се написах и сега отиваме на римско право. Приключих упражнение, сега съм на гарата, много интересно, но после ще ви разкажа. За упражнението пак не ни каза оценките от колоквиумите, но беше много интересно, много забавно, чак да ти стане, не знам, интересна професията на адвокатите, което по принцип, не знам, има ли някой, на когото му е интересно това нещо, но на мен вече ми стана горе-долу интересно заради асистента ни по римско право, който е много готин, противно на всички, които казват, че не е, мен много ме кефи. Да, иначе, защо съм на гарата? Защото чакам Милена и тук върта в кръг и сигурно хората си мислят, че съм абсолютно ненормална. Ама то на тая гара малко ли ненормални има. Че аз съм повече. Не, няма проблеми. Да, чакам Милена, защото решихме утре да си ходим заедно с влак в 10:30. И понеже сигурно заради великденските празници много хора ще прибират, да може да си имаме билети, да не се притесняваме за места. И да, това е. Сега се прибираме после, като дойде Милена и си взем билети. Ще ядем и... Това е.